Pierre Faber Dermocosmetic България официално представи най-новата серия за депигментираща грижа на дерматологични лаборатории Авен Депигмент. В дългоочаквания първи слънчев уикенд в китното градче Банско компанията събра водещи дерматолози от цялата страна, за да представи тази иновативна депигментираща грижа, вдъхновена от златния стандарт в дерматологията. Госпожа Нели Николова, търговски директор на българския филиал на компанията, приветства присъстващите с добре дошли. Доцент Снежина Василева въведе аудиторията в темата на семинара с изложение за мимикрията в природата като средство за оцеляване. Доцент Мира Кадурина разгледа детайлно патологията на хиперпигментациите, съвременните дерматологични процедури и представи пред колегите си новата формула с клинично доказана ефикасност на депигмент – иновацията на лаборатория Авен за 2012 година. Формулата на депигмент е триоактивни съставки – меланит, ретиналдехид, претокоферил, добавяне, разбира се, термална вода Авен с успокояващи и антииретативни свойства. Депигмент се предлага в лека и богата текстура, адаптирани за всеки тип кожа. Член-кореспондент професор Николай Цанков представи снимки от 20-та национална антарктическа експедиция, в която за втора поредна година участва. Той се зае с реализирането на научен проект за влиянието на климатичните особености на ледения континент върху кожата, като тества продукти от серията Cold Cream и фотозащитен крем 50+ SPF. На мероприятието в Банско той сподели впечатлението си от ефикасното им действие, а доцент Василева представи новостите във фотопротекцията на Авен – UV-защита номер 1 в Европа. До края на октомври 2011 година Pierre Faber се нарежда сред топ 5 козметични компании в България за всички канали на дистрибуция, включително и масовите марки. Другият интересен факт е, че Авен е сред топ 5 на марките с национално значение, включително масовите марки, а се предлага само в аптеките.